още през зимата. Футболисти на стадион Георги Аспарухов. Първа възможност за Славия. Изстрел от дистанция. Намеса на Маркович. Точен удар в рамката на синият нието в днешния матч. Даване към Евертон. Бала, който стреля от дистанция. Очевидно вдъхновен от попадението, което... Маркович. Опит за преса от страна на белите, която е сполучлива. Денислав Александров. Стрел! Врата е на лице! Шот за Левски в 14-та минута. Нено представя от гледна точка на притежанието до момента. Славия обаче протяга ръце към трети гол. В наказателното поле е изстрел към вратата на Маркович, който е неточен. Кристиан Макун е бесен на своите 10 минути на истината за Левски. И 10 минути на изпитание за гостите от Славия. Това е неговия момент, очевидно не. Заради великолепната героична намеса там на Венцислав. Славия в атака, даване зад гърба на Кристиан Макун към Емил Стоев, който комбинира с Варела. Гол за Славия! 3-1. Радост за гостите. Предни 9 минути като продължение на този двубой, които стартират с нова контратака на гостите. Емил Стоев, Маркович спасява. Още един шанс за Емил Стоев. Топката обаче преминава над вратата на Левски в удар за гостите. Центриране в наказателното поле, топка на главата на Зеедорф и стрел!